Здравейте! Аз съм Грохланска и това, което виждате в момента е Жабешкото блато в местността Зелин. На 14 февруари 1968 година професор Бешков наблюдавал няколко стотин половозрели планински жаби и техните яйца в малко блато с площ около 250-300 км, разположено на около 1 км от Ботевград, южна посока в местността Зелин. Блатото заема най-ниската част на обширната мочурлива поляна. По-късно наблюденията показват, че от средата на пролета до средата на лятото, всяка година то пресъхва и отново се напълва с вода при топенето на снеговете. На около 60 метра източно от блатото и 2-2,5 метра по-ниско от него преминава Стара река. Характерът на околния терен и малката надморска височина са съвсем нетипични за планинската жаба, което дава основание на професор Бешков да предположи, че половозрелите индивиди от ранна темпорария от януари до март по планинските потоци навлизат в Стара река и носени от течението излизат на сушата в района на ливадата, непосредствено до източните склонове на планината в района на местността Чеканица. След като женските изхвърлят хайвера си, мъжките го оплодяват и възрастните поемат обратния път към планината. След като бобовите лъжички преминат през пълна метаморфоза, най-късно до края на април поемат пътя на родителите си. Произхода на това явление свързваме главно с затоплянето на климата, настъпило след Борилма. Има достатъчно основание да се предположи, че при по-студен климат планинската жаба е обитавала целогодишно частите на Ботевградското поле. С затоплянето и засушаването на климата, жабите през горещите месеци са се заселили в близките околности на Стара река. През пролетта те идвали да снасят яйцата си в близкото блато. Повишаването на температурите ги принуждавало да се изкачват все по-нависоко в планината. Там обаче нямало подходящи условия за размножаване и те били принудени всяка пролет все от по-големи разстояния да слизат в равнината. Дължината на тяхната миграция е 8-10 км и според професор Бешков се е формирала преди около 10-12 хиляди години. Явлението е уникално по своите размери и е най-голямата периодична миграция в съда на земноводните. Предположения за защита на природния обект са правени от туристическо дружество Венец, град Ботевград и от кръжока по екология на природо-математическа гимназия Сен Златаров. През 1992 г. с наместа на Зелената партия и със съгласието на кмета на града, областта Мохалница е обявена за защитен природен обект. Виждате каква неповторима история крие Жабешкото блато в Зелин. Но нека сега разберем как ботевградчани се отнасят към околната среда и дали знаят за природното съкровище, което се крие тук. Добре. Здравейте, деца! Знаете ли нещо свързано с жабата Рана темпорария, която летува при езерото в Зелин? Не. Не знаете, не сте информирани. Добре, тъй като забелязах, че много от ботевградските граждани не знаят нищо свързано с нея, какво смятате, че трябва да се промени в Ботевград, за да са по-информирани гражданите и да не убиват този рядък вид, който е единствен за Европа? Може би там на съответното плато да се поставят някакви табели или просто да се направи нещо като един вид зоопарк. И хората да са информирани, че там живее рядък вид жаба и да няма нищо жалко. Да, според теб по какъв начин хората ще се информират? С листовки, с табели? Как ще е най-добрият начин? Какъв ще той? С листовки според теб. Другите какво мислите? Табели, да, с излъчване, да. Да, за да може ефирното излъчване да дава повече информация. Да наложат закон. То има закон, 4 закона е защитена тази местност, но за съжаление не се спазва. Добре, другият ми въпрос към вас е, знаете, че в България също има много други паркове, които се замърсяват, независимо, че са защитени от законите на нашата държава. Какво според вас трябва да се промени в България,
за да започнат да се спазват законите и да не се замърсява природата? Хората да стават по-дисциплинирани. Да се променят. А как ще променят вътрешното свят според вас? И ще спрат да замърсяват Да осъзнаят, че колкото повече замърсяват, толкова повече тя се унищожава. Да, точно. Според вас, как може да стане това осъзнаване? Когато се наложат по-строги закони, има по-големи санкции или всичко е до човека, според вас? Всичко до човека. Добре. Вие обещавате ли, че ще пазите този район и ако видите боклук, ще почистите? Да. Знаете ли нещо свързано с жабата рана темпорария, която е в блатото при зелени? Честно казвам. Да. Не. Според вас какво трябва да се направи в Ботевград, за да бъдат гражданите по-информирани за тази жаба? Да бъдат по-информирани хората, да бъде по-забележително. Добре. А какво трябва да се промени в съзнанието на българина, за да мисли той повече и по-рационално за околната среда? И като за начало, всеки българин трябва да обича родината и трябва да проявява просто значително уважение към нея, да не я замърсява, да не я обижда по този начин. Тоест това е до възпитание и уважение. До възпитание, да. А смятате ли, че законите играят важна роля в вътрешната власт и ако един закон е по-строг, ще насочва хората към по-правилно? Да, евентуално да. Законите играят огромна роля, но все пак не мисля, че всеки втори ще се съобразява с тях. Иначе и те са от огромно значение. Вие опазвате ли околната среда? Да. Благодаря ви. Въпрос към вас е дали знаете нещо свързано с жабите, които летуват в езерото при Зелени? Да, знам, те са защитени и трябва да ги пазим. Точно така. Тъй като те са защитени, както вие казахте, но въпреки това продължава тяхното убийство, постоянно са газени от преминаващите АТВ-та и коли. И не само. Какво трябва да се направи? Как да се защити тази зона? Не, тя е защитена, но какво да направим, за да не се избиват тези жаби? Може би хората трябва да се информират, че тези жаби не са обикновени, не са същите, които има по канала, примерно, и да се поинтересуват малко, че те са защитен вид и са важен за нашата екосистема. Точно така. А според вас, кой е най-добрият начин за разпространение на тази информация? Може би някакви флайери, информация по центъра, не знам, с интернет. Добре. И последният ми въпрос към вас е, по какъв начин може да се промени вътрешната власт на българина, за да започне той да мисли рационално към опазването на околната среда в България? И това е много трудно нещо. В смисъл, ние сме големи непотисти относно околната среда. Здравейте! Искам да ви попитам, дали знаете нещо свързано с жабата рана темпорария, която се намира в блатото при Зелени? Да. Местообитанието на тази жаба, така наречената планинска жаба, е на 1 км южно от Ботевград, в едно блато, в което жабите обитават от февруари, март месец, когато започне снегопотопенето и тогава е размножителният период, а през следните месеци той пресъхва. Освен това, знае, че от 1992 година това е защитен обект по силата на заповед на Министерството на околната среда и водите. Не съм ходила там. Точно така. Обектът е защитен с 4 закона, но въпреки това продължава избиването на жабите. Също минават по пътя, който там минават много коли и заради това те са прегазвани, умират много жаби. Какво трябва да се направи в тази местност, според вас, за да се промени това и за да запазим този рядък вид? На първо място смятам, че е важно това, което вие правите в момента по популяризирането на това място, да достигне до съзнанието на хората, че това ни прави по някакъв начин уникални. И освен това, може би до там да има черен път, да бъде оградено с някакви естествени материали, да речем дървена ограда, ако е необходимо, това и няма да попречи на миграцията на жабите, така че да се слива с общата околна среда и да не се
наместваме в тяхното пространство, защото разбрах, че до там има асфалтиран път, което предизвиква и умирането на жаби. Добре. Другият ми въпрос е, знаете, че в България има много защитени местности и природни паркове, но въпреки това продължава изсичането на горите в тези уникални места, също и тяхното замърсяване, убиването на животни. Какво смятате, че трябва да се промени в съзнанието на българина, за да започнем да мислим рационално за опазването на околната среда? Аз имам твърдо мнение по този въпрос, за да се промени съзнанието на българина, което е най-трудният и продължителен процес. Трябва да има много стриктни мерки, наказателни, които да се спазват. Само така може да се промени, иначе не смятам, че нещо би могло да стане, да чакаме всеки да стигне до извода, че природата ще ни е необходима за напред, не само за нас, но за нашите деца и внуци, и за тези, които са с тях. Тоест смятате, че човек, за да промени вътрешното си аз, трябва да му бъдат наложени строги санкции и закони? Определено, да. Добре, благодаря ви за мнението. Здравейте, момичета! Искам да ви попитам дали знаете нещо свързано с жабата Рана темпорария, която летува при езерото в Зелин? Не знаем нищо. Как смятате, че трябва да се информират ботевградските граждани, за да знаят нещо повече за нея? Все пак тя е уникална. Може би чрез интернет, вестници, телевизията. Добре, благодаря. Искам още един въпрос да ви задам. Знаете, че в България има много паркове, които се замърсяват също както се замърсява околната среда край жабата. Според вас какво трябва да се направи, за да започнат българите да се отнасят по-прилежно към природата, да я чистят и да я пазят? Според мен трябва да използваме, например, рециклирана хартия и да не хабим толкова дърветата. Трябва да не си изхвърляме боклуците и отпадъците по улиците. Трябва да ги изхвърляме в кофите за боклук. Добре. Също така ще е хубаво през уикендите да караме колело, велосипеди, за да може да не замърсяваме природата с автомобилите, защото ще е вреден. Благодаря. А вие какво мислите? Аз мисля, че някои хора просто не искат да разберат, че когато замърсяват страната, в която живеят, те просто си навличат проблеми на себе си, които може и да не правят. Точно. Благодаря ви много. Здравейте! Знаете ли нещо свързано с жабата Рана темпорария, която е в блатото при Зелин? Да, тя е защитен вид. Точно така. Тя е защитена с 4 закона, но въпреки това продължава избиването й. Какво трябва да се промени в Ботевград, за да са по-информирани гражданите и да продължат да се запази вида? Да се популяризира като стане туристически обект и да почне да се посещават повече хора и туристи. А по какъв начин ще ги привлечем? Туристите. Интернет. Да се новини. Добре. Последният ми въпрос към вас е, какво смятате, че трябва да се промени съзнанието на българина, за да е по-отговорен към околната среда и да не изхвърля боклуците си в парковете? Може би моето възпитание е оттам и до всичко. Здравейте! Искам да ви попитам дали знаете нещо свързано с жабата Рана темпорария, която е в блатото при Зелин. Да, знам, че тя е много редък екземпляр и е защитен род и тук единствено е намерила почва за развитие и ние в Ботевград ние трябва много да направим, за да опазим този вид. Точно така. За съжаление обаче вие сте една от малкото гражданки, които знаят изобщо за съществуването на тази жаба. По какъв начин смятате, че трябва да информираме другите?
Ами може би повече информации по вестниците и така да се водят, особено по-малките деца на самото място, да им се разказва колко е ценно, защото това е такъв вид, че изчезнали повече няма да го има. А пък нека да има повече видове, както е бил някога с почици и с повече живота. И последният ми въпрос е, знаете, че в България има много природни паркове, които въпреки, че са защитени, продължават да бъдат замърсявани, също се изсичат дърветата и се убиват животните в тях. Какво трябва да се промени в менталитета на българина, за да мисли той по-рационално спрямо околната среда? Ами преди всичко по-малко алчност, защото някога горите се пазеха, защото са зеленото богатство, зеленото злато на България, а сега се изсичат умишлено и с изсичането на горите се унищожават и много животински видове. Умишлено се палят пожари и това е също много лошо за природата. Унищожават се тези защитени паркове, влизат, правят строежи, вили, хотели, какво ли не, а всъщност се замърсява природата. А когато не пазим природата си отмъщава с много бедствия, с много дъждове и наводнения. А смятате ли, че за да се промени този менталитет, всъщност, че разколничето е в законите? Ако са по-строги законите и санкциите са по-големи и се налагат по-често, българина ще се промени. Дори възрастните, улегналите хора, не само децата. Аз вярвам, че действително, ако има стабилни закони, които да държат на правдата и да се защитава природата, ще има. Така са направени законите, че има много вратички и това се използва от по-очните. И как да ви кажа, хора, които не милеят нито за България, нито за природата. И трябва младите хора, аз се радвам, че младите хора се борят и са правозащитниците навсякъде и отстояват и запазват много местности, както се запази ски-лифта в Витоша, да не се позволи изсичането на гората, надолу по Банско, защото природата в България е прекрасна. Добре, благодаря ви за мнението. Здравейте! Искам да ви попитам дали знаете нещо свързано с жалата рана темпорария, която е в блатото при Зелено. Знам, че е рядък вид и е защитен от ЮНЕСКО. Добре. Тъй като вие сте един от малкото граждани, които знаят за това, че е защитена и изобщо за нейното съществуване, по какъв начин трябва да се популяризира жалата според вас? По какъв начин? Те си в Ботевград се знае си на такова и навънка се знае. И може по кабелна телевизия, по вестници местни. Добре. Знаете, че има в България много природни паркове, които са защитени, но въпреки това продължава изсичането на горите в тях и също се избиват животни и замърсяват с боклуци. По какъв начин ще се промени съзнанието на българина, за да мисли той по-рационално за околната среда, според вас? И само с факти, иначе по друг начин няма как. Съзнанието на българина се знае. И видяхте колко малко са хората, които знаят за планинската жаба. Според статистиката, която направих, 90% от ботевградчани не знаят нищо за рана темпорария. Някои дори нямаха представа за наличието на блатов зелин. Незаинтересоваността и недостатъчната информация водят до унищожаването на редкия вид. През пролета, когато жабата идва в нашия край, тя бива прегазвана от колите и АТВ-тата, които преминават през пътя, направен около блатото. Така намериха своя край стотици жаби. Не се знае дали популацията им е намаляла драстично, тъй като никой не обръща внимание на този край. Но независимо от това, те са защитени и трябва да се опазват. Както жабата рана темпорария, така и всички други животни заслужават внимание и трябва да им се дадат нужните грижи. Трябва да спре убиването на животни, защото по този начин ние не унищожаваме само природата. Унищожаваме себе си, унищожаваме бъдещето си. Питаме се защо природата постоянно ни засипва с бедствия. Защото ние, най-големите и деца, убиваме по-малките си братя и така тя ни отмъщава.
Моето послание към всички е да преосмислят своите постъпки и да насочат вътрешното си аз към доброта и любов. Знайте, че доброто винаги побеждава. Колко да е тежка и сложна ситуацията, никога не разчитайте на измамата. Бъдете добри, разставайте доброта и рано или късно тя ще се върне при вас. Отворете сърцата и съзнанието си за истинската красота. Отнасяйте се към природата така, както бихте се отнесли към своите деца. Знайте, че ако сами не постигнем мир и баланс, никой няма да ни го даде. Много хора смятат, че промените се случват само ако се наложат стриктни закони. Други смятат, че всичко е до възпитание и уважение към природата. Не знам кое от двете е вярно, но знам, че трябва да се грижим и да се отнасяме рационално към природата. Надявам се, че това няма да остане просто на думи, а хората наистина ще се замислят и ще започнат да се отнасят по-добре с майката природа.